Здравейте, аз съм Тото. А, чакай малко, забрих си това. Не са такова. И вие гледате при Тото в моя канал. Абонирайте се, тук ще излезне и на 15-ти Escape the Mall. Да, готово е, точно така. Абонирайте се, за да го гледате. Е тук в YouTube, ще бъде много яко. До сега го монтират момчетията. Направо е чудо, но е много готино. Да, в Коледа настроение съм, ако питате. А вие не питате, но в Коледа настроение съм нищо днес. Какво е никул ден? Честита Коледа! Сте живи и здрави! Да, Ицо Хазарта е много готин в парламента. Да, снимал се на трибуната Штопана. Еми да, какво? Всички гледам, че се възмущават там. Хазарта снимал на трибуната, сега това значи, че всички могат да се снимат. Не, не значи това, Ицо Хазарт. В смисъл, какво се очудват? Естествено, Ицо може да се снимат там. И както иде, днес мой гост, вие сте видели кой е, между другото. Едно момче, което познавам от сигурно 10-11 години, но никога не сме имали възможността да седнем да си полафиме и да си изкараме готино. Даже днес сме така, през деня бяхме заедно и си говориме с половин уста, с половин думи, все се недоизказваме, за да мога да си разкажем тук какво ни е на душите и какво ли не е. Хубаво, че с него мога да си споделя неща, които той си ги спомня от годините, в които ние пробивахме, той пробиваше и бяха малко по-специфични. Нямаше как да си ги говоря с Пен, с Ицо Хазарта, с Танчо, с Папи Хан, с другите, които са ми били на гости от музикалния бранш. Но с него, ти да видиш, с него мога да си говоря за всичките тия неща, за трансформацията на рап личностите, ще кажем, защото нас рапа толкова като трансформация не ни грее, доколкото личностите вътре в него. И през какво е минал той, през какво са минали всички останали, и на къде отиват, и защо отиват на там, и защо под ягодите той ми е взел на мен колана в момента и аз не мога да си скрия тук колоната, от която пускаме музика. Няма значение, едно момче, което когато го видях преди 10 години, каза имам 200 песни, днес ми каза имам 400 песни, така че човека с 400 те песни, да, бях камъка, а той има песен с носорога. На гости ми е Динто! Винаги съм искал въртящо ланец, ето сега се сбъдва една мечта. Коланец е това. Коланец. Стоиш коланец, виж като той стоиш на него, ако ти кепка полезе. Ти живе човек, той е истински. Ей, тежестта на титута. Истински. Истински, тежестта на титута, виж какво, аз ще сипа уиски. Чакай, аз искам да скрия ли колоната? Да, аз ще го правя, сложи си, къде закачта. Димак, много ти благодаря, брате, че дойде при мен днес. Днес е преди да отидеш на New Wave партито в Music Jam. Да. Нали така? Да, точно. Там сте много голяма, много готина банда. Искаш ли да споделиме? То да. Ще е минало, да. Но все пак да обърнем внимание на младеща. Това е готино. Да, мога да ги изброя всичките, понеже аз си сипах. Чакай, ти сипа, да, извинявай. Понеже правих приканващото клипче. Така ли? Ай да ви да кажа изброй ги. Ще почнеш от тебе. Така, значи. Димчо. Там ще са Вирго, Емил Тарафа, да. Шизо, да. Мишел, да. Гоцата, Гоцата от Бургас, Файер, да. Фирието, Фирието. Момчето, да. МБТ, БМ и Близнаците. Верно ги оцели. Да. Каза ги всичките. Надявам се днес да мине много готино. Аз също, наистина, напоследък стават много тези събития, а като гледам и песни. От това нещо да, се получават песни. Да, и всякакви хора Колават. Събират от различни, да кажем, съсловия на рапа и не само на рапа, събират се много хора в един проект, което е много яко. На здраве за това. Обединението прави силата. А след него разединението. Спомняш си преди години, когато ние така навлизахме с тебе в тази работа, пак имаше такъв период, в който постоянно ни колаборираха изпълнителите за нощни, за участия, за концерти, за всяко. Постоянно всички, как се казват, организатори, промоутери, ни комбинираха във всеки варианти на възможности за парти. Даже сме били Ice Cream, Скандал, Димчи Фо. Ето и това приема Монстър. Да. Монстър партитата. Да, Монстър партитата. Светлин не ми е върнал 6 лева от там. Да ми ги даде, ако обича. Шегувам се. Да са здраве, да ние сме се виждали 100 пъти с него. Но напомня ли ти това на това? Това, което е са, напомня ли ти на това? Да, между другото. Ще ти кажа малката разлика. На здраве. Тогава бехме повече изпълнителите, отколко слушателите в дискотеката. Да, между другото. Повече изпълнители ходеха по участия. Сега усещам, че има дупки. Такова, няма кой да запълни
сцената. Нали? Но пък и самата сцена тя ги изплюва повечето през годините. Днес това ти казах, братле, искам да го кажа тук. Ти си Ultimate Survivor, брат. В, в българския хип-хоп и изобщо в този шоу-бизнес. Ти си всъщност преди скандал, след това да кажем, че тая вълничка лека, тя увяхна. Да. След това тръгнаха новите, които бяхме, да кажем, скандал, ръдъмък, нали, от това. От това увяхна. Сега пониква ново, нали, да кажем, търфа, Вирго, близнетата, да, да, Вирго, МБТ, такова, да. Boys, да. Ти си пак тука копа. В смисъл, ти си като кораб отгоре върху това нещо. Всички да знаят, че това минава и заминава, но ти да. Си тука копа. Аз съм онзи кораб от филма с Джордж Клуни. Добре. Бурята. Бурята. Нали така се казваше бурята, да? Как не. Се случва това, брат? Перфектната буря. Кажи, как се случва това? Имаш ли си нещо, на което си държиш, за да се получава това постоянно? Това като съвет към тия, където ни гледат, братле. Ами, първото е, че просто го правя. Аз, тръгвайки от началото, си викам просто, ще го правя. Няма значение кой какво ми казва, аз ще се правя. Как така просто правиш? Как се навити на това, между другото? Как се навити на това, братле? О, да стана известен или да почна да правя музика? Има две различни неща, да, така ли? Да. Два етапа да, има? Да. Първия. Първото да почна да правя музика. Наистина, много исках в един момент, исках да го направя просто. То се събираше вътре в мен. Аз имам една такава теория, че нали, има два типа хора, едните са си фенове, те си слушат музика цял живот и са кефят и това им стига. А другите са такива, които събират вътре и когато събират достатъчно, те го изкарват навън. Нали? Смисъл, си слушаш музика, събираш от тук, от там. Аз цял живот съм такива машапи съм си правил. Смисъл, да, класическа музика, Елвис Пресли. Да, още преди това, да го гръцко, Aerosmith. Да. Баща ми беше подарил една уредба с CD Changer, 3 диска. Тогава нямаше уредби. Той ми е донесе от чужбина, заедно с един диск. И тогава почнаха да се продават дискове и да се въртят дискове да, тук-таме. Да. Но да. Нямаше да искам това и да си го намериш, нали? Да. Просто да, скача да. Някакъв диск и ти го взимаш, защото е диск, почваш да го въртиш. Да, не ще има там, койма, нали го, няма значение. И от тогава взех да слушам всякаква музика. Примерно, редил съм пъзели и съм слушал Бетовен. Някакви такива неща. Ей, добър, най-честно. Това просто чакате такова, не виж. Редях пъзели и слушах Бетовен. Елвис, страшно много са кефих. Имаше един период, Елвис и Битълс. Майка ми беше дала на Битълс диск. И кой победи? Много ми харесваш. Скорпионс също. Елвис или Битълс ли? Да, кой победи? Майкъл Джексон. Да, това е много добро, братле. Той му откупи правата така, накрая, да. Той купи на всички, да. Той се ожени за дъщеря му на Елвис да, и откупи на Битълс да. Правата. Ема ти газара, брат. Смятай, наистина, той е... Той е гати газар. Наистина, им каза... Беше мир на пръха му, че го спомена. Да, да. И ти тогава ли решаваш, брате, да, фана химикалката и да видя след това излиза. Научих английски, нали, почнах, нали, от втори клас си ма бутат нашите в правилната посока. Да. Но аз, нали, все пак стана голем зор, да не е така. Не искам, не искам. И даже почнах сам да уча азбуката на английски, опънахаме един плакат на стената и аз си виждах българската английската и си такова, и те ма записаха. И след като научих английски, почнах да отсявам текстовете и информацията вече в музиката. Слушайки я. И рапа като чух, да. И звигам, това е моето си нещо, явно това ма кефи, това ма дърпа. И там си почна Тупак, така нататък. И след това беше R&B клуба на Мишо във Варна. Да. Кажи, и зимния, и летния. Но първия зимен да. И после летен, мисля, че беше втория, което беше там клипа е на Огито колелото, дето точно е, нали? Така. Да. Брутални работи. И ние бяхме на по 15 съм бил тогава, сигурно. 14-15 и слизахме додолу, пеша от квартала. Батковците там да ги гледаш. Да, и аз и още един мой приятел. То тогава беше такъв да си рапър с широките дрехи, беше малко странно, нали? Да. Другите да, гледаха да, странно. Тогава слагахме кърпата и широката такова. Докато в махлата си един, нали? Слизаш да, на бара. Друг, и слушахме музика, той. Тогава Майки Лата или някой друг пускаха клиповете направо. Такъв, а, направо така, такова диджейство имаш. Да, да, имаш. Виджей. Виджей. Да. Клипа с музиката да, и газ. Да, да. И оттам дори това заребяване, якото. И аз почнах да си пиша текстове. Такова, на... Е, това как ти хрумва, бе, копа? Защото аз си го спомням при мене. Странна е тази ситуация. Едно е да се кефиш на рапа, едно да го рапираш текста да, на някой, да. Но да кажеш ти. Слушайки так. Ги тия американските всичките, примерно един батко от квартала ми записваше Master P на касетка.
И слушайки ги, той е много квартален. Това е първия директно квартален, който, с който най-много се свързва, нали, дилърство, мирс, тия работи, в текстовете му. Нали, той е от, от такъв дилър, си прави магазин за касетки да продава там музикален и така, така става инвеститор, но един от най-големите, нали, Black Owned Labels и така нататък. На, на юга, примерно. И оттам, слушайки тия текстове, исках и аз да го кажа, защото чувам някакви неща, виждам ги на улицата. Да, и ние ги имаме тук, Саши и каза с тя лавчета, дето големите си ги говорят. И така да се докажа малко пред тях. Нали, защото е, ти рапър ли си? Нали, кърпата дънките. И пиша текстове, пиша една кутия от бутуши на майка ми, такива обувки, празна, нали? Да. И викаме, тук ще си ги събирам, събирам си ги. А битове? Няма, само слушам тези си, какво на Дре албума, на това и си пиша отгоре. Да, да, на Спенс тогава беше излязъл май след това. Както де. И си пиша, викам, аз искам да рапирам. Обаче няма карето, няма студия. Нямаш и персонални компютри даже. Да, имаше зали. Да, да. И първия персонален компютър в махлата е на един мой приятел в тях. Той приятел винаги е по-специален. Да. Да, така е. И си се събираме в тях, просто... интернет, аз тогава не знаех за възможностите на това безкрайно море. Да, интернет. Той казва, брат, тук има рафтър дата БГ, ти знаеш. Всичко има вътре. Ти знаеш и тук за какво става въпрос? В датата въпрос. Хип-хоп инструментал се писал ли си там? Да, някога тук. Излизам една. Стига, бе. Аз имам една кутия с текстове. Айде да правим рап. Една кутия с текстове. Значи преди кутията с тайните е била кутията с текстове. И той вика, добре, хубаво. Той беше много голям маняк на... Да го кажа ли, Кока-Кола? Да, бе, да. Ще... И постоянно имаше, некои да е, малките стъклените бутилчици в каса. Да, тяхните му взимаха по една каса постоянно. Една каса. И се отваряха колички, да царатине, и само взе една празна бутилчица, бам, един от тия микрофони, мултимедийните, те са с такова, обаче с чупена такова поставка. И той бам в шишето, за да стои прав. Аз записвах. Аз записвах така в чаша. Да. Аз слагах в чаша. Аз после толкова ми беше останало това, като че искам така да е микрофона, че като ми купи това мой приятел скайп микрофон, че беше такова с брошка. И се чудех на какво да го славам. Имах парфюми, защото аз харесвам много парфюми, още от малък се събирах. И на парфюма го защипвах на кутийката и така рапирах вкъщи, нали? Него, да. А когато чух Инг Янг... Демек, ти точно като децата си пял на дезодоранта, брат. Да, да, ама на парфюма, газе, на парфюма. И почнахме тогава в тях да го правим това нещо, но... Той въобще не му пукаш аз какво правя. Смисъл, те са дрънкаха чини, чешета, дрън, страни там някакви. Никой не му пука, че се чува. Отначало рапирах върху инструмент. Това от тон колоната се чува инструментала. Да, и аз... микрофона и ти отгоре. Да. И да, така да. Направих към 30 песни. Е така, брат. Аз още нямам 30. Още нямам толкова. Нямам, брат. Не, направих към 30 песни, които после ние се заребихме на хаус музика, комикс клуб, легендарния комикс клуб Варна. Това беше най-големия хаус клуб на Балканите тогава. Да, те говориха, вълната, вълната беше наистина много сериозна. Там тогава нямаше чалга малка и такива работи. Всички бяха на хауса. Да. Поне във Варна, не знам. Да. Май, насякъде. Насякъде, беше масово хаус. Беше... Тук Black Box е, какво беше от вас пете? Е, там сега където отиваше Black Box. Така ли? Да. Е, там където отиваш сега да пееш, е Black Box, да. Това си енерджито. Нали така? Music Jam. Music Jam, да. Black Box. Да, Black Box. Смяте. Е, сега колко не връщам тук хаоса. И там беше много интересно. Никът, ни мълчугани, влизаме и то беше малка зала с такова дип хаоса. Да. И вътре вече е харда. Но това го разделяше едно звукоизолиращо перде. Много дебело. Да. И нашна беше страх да минем през пердето. Да, бе. Да. Що? Брат, те вътре са животните, нали? Влизаш, влизаш и то се чува тупци-тапци, нали? И само дърпаш завесата. Чакай, ще знам такова шмалко и така стоим до завесата. И тогава отричах тия песни, те останаха, тръгнаха из улицата. Хората ги харесаха, но аз не спиших името въобще. Аре! И като ходихме на автори, такива, тук има едни песни, чул ли си го някакъв маняк от Варна, много рапира. А тебе ти го казвате? Да. Аре! Това... И един един път каза, бе, много ми прилича на твоя глас. Ти не си ли ти, бе? Маскирания певец си изиграл. Да, да. Не викам, не, бе, брат, някакъв рапър там. Не. И така, тогава спрях, мислех, че е добре, ама нищо ли не пишеш на тях? Трак, едно, трак, три. Пише SHTSKM. Шъткъсъм. Шъткъсъм.
Кай на добро за песен, брат. Ще скъсам. Да, или пък Скофтия, някакви такива. Скофтия съм. Измислихме си думи, да. Скофтия. Той да му флееш Скофтия, нали? Да. Знаеш какво? Добре, ти директно Димчо ли се написа? Не, после дойде. Първо. Това ти ли даде крила, бе? Кажа, си викал ги, бе. Димо Дим. Димо Дим? Да. Добре. Но нали излизаха и Тим от Дим тогава, тук с песнята и такова. Да, да. И така и не се написах Димо Дим, просто си казвах Димо Дим от Варна с римата Коварна. Ема някой. Да, да. Докато един ден нали изляхме там с ни приятели, те постоянно като се срещахме с тях, викаха Димчо. Аз реших това да ми е, нали, Димчо. Псевдонима. Яко. И така си тръгна. Защото аз съм имал много по-срамни прякори, брат. Но няма да ги кажа. Защото има песните ги има в нета. Oh. С тия срамните прякори. Така че... Казал ли съм? Да, колко аз бех написал Афро Йони. Афро Йони? Е, що е? Какво му е срамното? Имаш ли Афро? Къдръв ли беше? А, реге ли пееш? Добре, няма. Не, давай, какво ти пука? Минава. Аз не съм ти казал второто, то е далеч по-добро. А после бях yon.co. Е, какво е? Е, какво? Що е? Не се смеши. Да, Афро Йони, реших, че Йон ко е по-добро. Тъпа работа. После не помня как беше. После беше Тото. Не, Тото Едж директно. Директно Тото Едж копане. И оттам нещата бавно-бавно се оправиха. Афро Йони. Бяхме си направили група, брат. И я качих песента... Някъде я качих копале и те му питаха за име. Ние нямахме идея. Песента си казваше Два стотака. И викам, сега ще измислим някакво име копале и ние в същия момент гледаме Афромен. Някакви песни. И аз викам, пичове, ще се кръстим Афромен. И се кръстихме Афромен и всички бяхме Афро Йони, Афро Крис, Афро Владко, Афро... Някакви тъпоти. Афроменс. Афромен, да. После аз така първо го написах Афроменс. И после се оказа, че множественото число на менс не е със С на мъже, ами е да, с Е. Да, да. И го поправихме на Афромен, все едно, че оправи нещо. Все едно, че не е същата потия. И така, затова исках да видя ти първо как се писал. Димчо Дим. Да, и си остана, после, нали, като излезе, той е Майк Джонс. Да, Майк Джонс, да, Майк Джонс. И си повтаряше и телефона и си викам, яс. Аз за трябва... Да, с Майк Джонс? Да, братле. Да, бе. Да, тук в... как беше тази дискотека на... Той идва в България? Да, да, да. Смятай. Как беше това, бе, брат? На Стамбулийски, в дясно, като отиваш към Син Сити. Лолипопа. Лолипопа. Лолипопа се запознах с Майк Джонс. Копали им снимка с него. Велико. Баси, да. И такъв, той пееше, нали, как баба му е казала да си ползва неговото си име. Да. Това е, той така се казва. Викам, що и аз пък, и аз трябва да си натискам моето име. И така си остана. Е, трябваше... Сега, в един момент, като станеш на 30, си викаш Димчо. И малко не си разно, никога, аз ще съм Дим. Ма Дим е готин. Готин. Да, да. Готин. И ти реално така се фащаш копале за тази работа. И ти като чу, че ти слушат траковете и скефът, ти не дигнаха ли така кривата? Кажеш, окей, си позволя малко повече. Не. Е, така да кажем, ще си позволя. Аз съм си скромен и да даже са ми казвали там 2012, като гръмнахме, някой ми беше казал такова след една партия, като ме вижда как се държа, нали? Да. Кай, брат, ти си много скромен за тая позиция. Да. Що? Що? Трябва си по-така, ти си звезда към тилата. Ти тогава ли го чувстваш, че гръмнахте? 2012? С Били, с да, аз, Лексас, 2000, Баш, нали, с Баша, като ми направи, той ме надъха да ми направи първото видео. Да. И преди, след него, не, точно по него време, направих и на това... Машъп май беше на Преслава, така да го кажа. Да, аз за това да питам. Да не би да си другиран. Това, нали, по цял ден Баша клипа ми, който снима, а и на 50 Cent и Джеремая. О, това беше голям хит. Дай ми Иги. Да. Човек, V-бокса беше барометъра. Да, да, така е. Факт, и да. Тогава бях малко повече, почваха да му разпознават, нали, да, кой съм. Слушаха ме, тогава излях извън пределите на Варна. Mm-hmm. И вече като дойде Баш майсторската, бум, той Били ми писа. Как към... стана тази песен, мъртле? Били ми писа и аз гледам и към, о, чакай бе, то сега го гледах по телевизията. Били купето. Да, да. Той го дадаха по The Voice май беше вляло тогава. Да, да, да. И към,
Той е някакъв фалшив профил. Ще да тръгвам се базикам от началото нещо. Да. Обаче, нали, да, към да, добре, айде да направим тази песен. И той си беше с концепцията готова. Да. Направо с башмайстъра, това баша за клипа. Да. И си, значи за това вкара Дими, а това е майка. Да, и аз вече му кажа, е бил майката, извиня. Тогава вече бях стъпил в 21, имах там няколко песни вече. А, няколко. Десетина песни, да, професионални. Три дни си бил там. Десетина песни. Между другото, башмайстърската брат, ние бяхме слушали в Бъстъра, преди да излезе, понеже лида отдолу, един лид, го свири бата Пешо. Те ли? Да, братле. И той му я изпрати и вика, Пешо, нещо ми липсва, направи нещо на бита и Пешо направи един лид, който реално това са двата водещи звука, нали, арпежа, който е... И другото е едно... Отдолу, дето носи. Да. Да, това му направи бата Пешо, тогава бяхме в студиото и като го чухме, брат, аз бях майко мила. В смисъл, това що за песене. Не могахме, брате. Остана. Просто я слушахме нон-стоп. Мисля, че тогава даже се молехме на Пеши да ни я даде. Остана, да я слушахме много и от нея излезли. Излядаха много производни. Даже съм чувал от чужбина и излизат някакви много странно. И не само. Според нас, със случай, това беше момента, в който се отвори вратата на ново за рапа. Да, да, да. Остави само медийно. Изобщо обърнаха внимание и за на втори път. Да. Да. Аз винаги съм казал това, че тогава просто е така от... от фолк-клубовете и фен-базата е така, взехме се и сложихме малко пред нас. Много съм съгласен. Това се случи, то се продължи до 2016 там някъде. Като тогава това е едно интересно съвпадение, като тогава рапа го беше загазил, да. Били, направихте тази песен и някак си наистина върнахте рапа в играта тогава. Uh-huh. Сега тук преди една година, две, като удари короната и рапа го загази, защото нон-стоп бълват чалгите. Той го загазва от 2019-та рапа. Да, да. И тогава в този момент Били започна да пуска с демо парчета, които да, се въртат по радиото и ги уби. И вече хем знам, че като рапа го загази, Били ще се върне нещо да направи. Хем знам, че появили са Били лошо. Значи сме го загазили. Да. Шо, в смисъл тогава, да. Просто трябва да седнеш така и да изчакаш малко. Не, то не е чакане, но Били да. Но просто шегуваме с това, че рапа загазили го Били идва. И да, върши някаква мръсна работа, която другите, нали, доколкото могат. Но хвала, братле, за тази песен, от тук излезнаха такива лафове, свалям се, дигам се, правя го по цял ден, джама, бате, то не беше Юрий Гагарин, то не беше, леле, майко. Това е пънч след пънч. А защо от Русе до Варна? Били да. Е от Ветово или не, мисля, че Ветово се казваш там. Русенско. Там е бил, в Русенско, да. От Русе до Варна. Някаква бегла информация, която имах тогава, съм е вкарал в текста си. Нали? Била Молов, мисля, че фамилията. Молов? Да, Молов, да. Е, не знам къде е ударението. Молов трябва. Все тая. Велика песен, брат. Велика ситуация. Добре, като го снимахте тоя клип и това нещо преди да излезе, ти го знаеш, братле. И не, не знаех. Въобще не знаех, че си играм. Подозирам. Въобще не, даже никаква надежда нямах. Аз тогава в другите ми песни постоянно тръбях, че тук не се получава, то е България, тук не става, що да съм известен, не можеш. Смисъл, аз вече бях направил 300 песни и свикам, то няма смисъл. Отново. Даже бях направил бенефис. Представяш ли си? 2010 или 11-та Баша правеше черен петък. Черен петък. Да, в едно готи се казваше мястото. Да. И нали, покрай клипа и там запознанството ни. Ай, давай на участие тук. Хем някой лев ще вземаш, хем такова. Аз, вау, смете. Чисти пари други. Да, братле. Се запълня дупките на улицата. И такъв... Изкочи нещо там в семейството, такъв бизнес, семейен, нали ще се правим? Да. И аз към края, брат, аз всичко казах. Бенефис. Имам много пари да връщам на улицата, ще се работя честно, поне ще работя за нашите. Да. Ще направя паречките, ще ги върна и ай, чао. Димак? И бенефис правя, бе. Ти имам хората, ама Димак. Те имам фен база, разбираш, цяла Варна там и се пътят 200-300 човека някакви. Пълен клуб. Що спираш? Еми казах всичко, аз повече нямам какво да кажа. Ти си бил в тази ситуация. Да. Бе. Бенефис, бе. То, така го бяхме обявили. Сбогувахме се. Там само дет ни плака. И ти какво? И правя бенефиса, купали... отивам се едно лято, то санаха там пак еба си бататците. Мутренски някакви истории, изгърбиха на Яков. И Димака
се върна към айс. Такова като Тони Монтана дед фърли през стилката. I work for me, бе! И се върнах на улицата. Давай, да. От всичко. От едното и от другото. И от музиката пак наново. Дай, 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 дай. 6-7 хиляди. За тогава бяха много пари. Как бе, те и сега копали едно келеме на 25, ако има да 6-7, ръточно ще го щупат. Как се измъкна от това да щупат, бе? Еми, с музиката. Това ще я кажа, това трябва да дойдат от някъде, някакво текучество копали, да, което да, да бутиш. Едно лято. Едно лято. Бачка за тази работа. Да. Си реч, идеята е по-добре музиката, отколкото тия да, лайна. Да, ето, аз тогава го видях. Да, нали? И просто си седнах и си казах, брат, ето, чистили сме, чисти сме. Супер. Да. Айде, давай да ходим да гърмим. Мале, брат, направо рок звезди бяхме. Това ще кажа, не мога си представя каква тежест. Падна, бе, направо. Той затова така, имам чувство, че затова и така ми тръгна и толкова се отдадах на тая работа. Нали? Защото тя ма спаси. И аз толкова и се отдадах, защото браво, той беше моя спасител. Браво, брат. Исках на това нещо, трябва да си дам всичко. Даже повече от това, да дах на улицата, трябва да го дам затова за музиката. И го направих. Да, това спасява. Абе, дай, тогава да минем в този момент, в който спасявам музиката. Е, това ми е вече любопитната част, мафак. Да. Тогава наистина много се надъхах и... Това става тук. От тук ти се разкрива картината. Да, от тук ти се разкрива. Си казах, това е работа, човек. Почна една, водих си програмата, всички участия, нали, звънях, говорих с хората. Оттам пък ми дадоха съветите, примерно на дядо ми лека му пръст, mm-hmm, как да действаш с хората, как да си точен с тях. Кво? Това идва да си... от онова поколение на дядото, на дядо ми. Mm-hmm. Чистата, той е в смисъл чист човек, да, с принципите, с всичко. Както се, от едно време, както са бачкали държавното, той е държавен служител бил. Да. И оттам си идваха тия уроци и ги приложих с хората, собственици на клуба е... Възпитанието. Да, възпитанието. Отношението копале. Да. И отношението, наистина. Това много правим. Да. И с, примерно хора, които до ден днешен си говоря с тях има, за участията. Mm-hmm. Аз държа да си говоря с тях. Ти ли го правиш? Да. Дай една цигара сам от твоите, че тия моите не ще ми падна в пари. Аз не пуша. А? Ти не пушиш? Добре, дай едно, дай от моите, дай от моите там. Ако види баба, ще ме уби. Ети го и това. Кажи ми за това, братле. От тук сега започват, братле, търсенията за лайв перформанс. Да. Ти имаш много тракове, които са базирани на варненска аудитория. Тия, които другите страничите, които знаят за тебе, те стигат до Шумен. И другите по-underground места от сорта на Враца и такива. Оказа се, да, че как? Във всеки град и всеки квартал има махла. Просто никой не е казал махлата. Да. И те чуват махла. А, и ние имаме махла. Чакай, а, и ние ги правим тия неща. Баси, някой излезе и го казва. Пее за нас. Да, те пее за нас. Всеки град пее за нас това. И така се получи и стана. И добре, ти като един момент, брате, ти попадна в Хаско. И го пееш това нещо, братле. Да. И виждаш хора, които са далече от твоя свят и реагират готино. Да. Спомниш си нещо? Реално имаш и много близки, много повечето са такива, да, и аз го правя това нещо. Mm-hmm. Мисъл, местните бабайци винаги бяха там. Да. Как се почувства, като разбра, че всъщност те приемат и в другите градове, братле? Защото това е оня момент, в който ти правиш музика, която тя не е. Става да, известно. Не, мулти... Но в един момент, братле, се оказа, че това е доста пипкава струна. В смисъл, ударил си много правилно място. Яко, много яко. То няма... Хорската любов е нещо, което много да пълни, изпълва. То, ти го знаеш. Пах идеята и просто... Но, знаеш каква случка? Кажи. Отиваме в Стара Загора, аз фо, ATS момчетата. ATS? Да. И... Чакай само да сета. Боби. Не, ATS-а, Бизито и Крис и Лу, ATS, те са три момчета, да, от Аспарухо. Банда, то примерно, да. Ще ги точно така. С пилето във фурната, да. Пилето във фурната. Отиваме в Стара Загора, още там някакво участие. Това е по време на Занимейшн, сега само да дам... Преди Занимейшн. Преди Занимейшн? Да. Аре, бе, да. Аз мислех, че е по време. Преди, там 2013-та, примерно нещо е такова, 14-та, май... Отидете на бачката в Стара Загора. 2012-та пак просто края. То беше едно бурно лято, толкова... Е лято, за месеци всичко стана, бе, човек. Всичко стана буквално за няколко месеца. И връщаме се, тежка вечер,
много зле, павка ме в колата и аз само съм си с цейсата. Нещо се закашлям, отварям прозореца и искам да се изплюя. Да. И правя, и очилата ми пръкват. Кажи! И само... Оставаш без джамо. Те се пръскат от смях. Да. На мен въобще не ми е смешно. Спрете за цайса! Спираме, да. Търсят ги, няма ги аз. Те ги търсят, аз съм те. Ти си копал, нямам шива ни случила. Аз се сърдя, разбираш. Аз не виждам, се сърдя. Бах те пак, аз вика. Как ще го направиш той нещо? И за ко? За кого направи? За кого ми се случва той нещо? Какво прави лошо? Гледай хора, давам на хората музика, хубаво, всичко готино. Обаче осъзнавам нещо друго. Ко? Чакай ме, брат, аз ходя, какво правя? Правя се на звезда, взимам някакви пари, друсам се, лъжа някакви момичета, някакви глупости. За кого правят ви? Той са грешни неща. Той не е правилно. Трябва да направя нещо правилно. Трябва да ги спра тези неща. Трябва да се намеря жена, тогава си го казах, и да съм чист, ама от всякъде. И почвам да мисля в тая насока. Това случва, като ти паднат цайсите. Да. И си към сега, гледай, дох тук, взех тези пари, аз сега трябва да дам за цайси. Още повече се изнервих. Да. Кобре, гледай каква яка метафора на живот. Трябва ти паднат очилата, за да прогледнеш, братле. Да! Велико. Да. Е, бате, няма такъв сценарий. Ти паднат очилата, за да прогледнеш. И почнах да работя в тая посока. Веднага. Скай сега първата, която ми се вържи, ще тая се ожен за нея. Не казвай, че жена ти е първата, която ти се върза. Еми, не. Не, аз как да не го казваш? Имаше, нали, това им беше целта. Да, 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 първата, която усети, че е сериозна. Да. Усетих, че това момиче е най-чистото. И виж какво е интересно, излез на прав врата. Да. Затова ли си без цай си? Да. От тогава цай си не слагам през джама на кола, не плювам. Пробвах между друго да махам цай си. Тогава още нямаше меки лещи и беше много трудно. Цай си лещи? Да. Това не ни е тема сега. Да си жив и здрав само, братле. Най-важното. Защото това е, брат, това е батяката история, ти падна цайсите да прогледнеш. Брат, не дей. Буквално. Това не мога да напише никой канат. Това е живот. Велико. Добре, тогава да кажем, това бурно лято, брат, ти получаваш и такова прозрение, нали? Че трябва да си човек. Да. Не някакво говедо, дето ходиш, а друса и ще прави тъпоти. Да, да. Обаче се стига до момента, в който работите, много работите с Мишо, брат, и с ATS, и с Лейката, нали, защото сега хората, мога да го кажа, хората повече го разпознават като ACBG, нали, като повече като трапарите, но всъщност това са момчета от занимаеше на тогава. Да, да, да. Той е дизаста, който бяха в основата на... Доста помагаха на Мишо тогава. Бяха в основата на много... Разкажи ми за Занимейшън. Занимейшън всъщност е нещо, което Мишо решава да направи. Да. Ти обаче си много често, копале, в кръга. Или ти и той го правите, защото аз не съм наясно става. Негова си беше идеята. Искаше да направи нещо такова. Във всеки град да има студио, банда и, нали... Обединение, някакви такива неща, което аз още тогава бях на мнение, че той няма как да стане толкова различни характери да събереш в едно и отделно да си им някакъв като шеф и такова. Те, просто аз виждах отношението на другите хора, като ти почна да им говори някакви такива неща и беше малко нахално от това страна. Не ги е бил менторство? Да, то и менторство. Имаше хора, които нямаха нужда от ментор, така а той им го играеше като ментор. В смисъл. Смяташ ли ти, аз го смятам, смяташ ли, че Джей, Керана нямаха нужда от ментор? Да. Според мен те бяха хора от тоя калибър, които нямаха нужда от насока, брат. Да. Те трябваше просто да бъдат Джей, Керана. Тех наистина просто им трябваше работа. Но Джей си беше Джей много при това. Звяр, брат. Звяр. Нихто с... Или като респект за него. Да. Звяр, братле. Той мога да разкаже Библията то. Човек. Фрима. Той е звяр. Керана водил същата работа, брат. Да. Водил, като се запознах с него в Стара Загора, беше една изключително интересна ситуация за мен, братле. Аз, по това време, ние сме София, вие не че сте Бургас и Варна и там изтока, но някак си вие много се подкрепяхте, брат. Вие, като пуснаха да кажем, че ги кажа ти ATS парче, вие го шервахте всичките, братле. В смисъл, бяхте, що годе,
семейство, познавахте се, докато ние, брате, не се познавахме. Ние запознахме едно определено студио, ние бяхме студио Бъстър. Да. И бяхме Скандал, РДМК, Алекс Пи, Били Хлапето, но никога не бяхме заедно. Ами, това е, от нашето е изглеждало така отстрани. Вау! Да. Чакай малко, защото ние тук говорихме за обединение като изтока, за да може бяхме да като започнем... пример за обединение. Да, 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 вие бяхте нещо, което ние бяхме такива пичове. Това, което не се виждаше, да беше направим. Студио 21, това е истинското обединение. Иван Бояджиев, Лекъм Пръст. Точка? Точката, да. Боро, Явката, Хърда, цялото. Тук говорим за Варна. Да. Тук говорим за Варна. Това беше истинско. Докато в нашите очи беше Бургас. В нашите очи беше Бургас. Да, той почна да го прави след това. Реално ние си с ATS, аз като запознах, те си имаха такъв отделно студио тяхно, малко. И там направихме Пилето, целият албум. Пилето във Фурната. През това време той се опиташ да прави, нали, за анимейшън и го правеше. Ето го и тук, дори тук, да, в тага. Вие направихте Лили Иванова. Направихте много неща. Между другото, не съм харесвал тая песен. Верно. Да. Беше много забавно, брате, заради. Беше ми обидно. Слага. Обидна ми. Беше ти обидна? Да. Защо се включи? Чувствах се неудобно, като те пеехме после. За Лили ли? Ми за всичко, което пеем там. Погледни тук какво става. Прекалено. Смяташ, че е прекалено? Да. Центел, това беше центъра. Това беше Кула, ако не бъркам. Беше Кула. Да. За хората, които, нали, са ни гледат, представи си младежите, ти си такива, какво бля, тия старци какво говорят? Ето Студио Бъстър, тук сме ние. ATS, за което ти говориш, но отдолу пише за анимейшн. 052, тук пише за анимейшн. Урбана, което е пак за анимейшн. Нали, на какво изглежда? Всичко е за анимейшн. Да. Не е хубаво. Вие бяхте ли авери тогава? Аз не осъзнах какво става. Е това. Копале, ти дойде на въпрос. Защото ще те питам. Аз го виждам. Аз това го виждам сега. Наистина, това е в началото на песента, Копале. Това е на визитката в началото. Сега го виждам, че. Честно. Не знам дали беше много. За нас, от Запада, тия рападжи, беше много романтично. Да, той имаше наистина хубава идея, но аз някак си не знам. Искаш да кажа, че не беше наложено правилно. Ти не си бил във филма? Въобще не бях във филма, да. Ясно. Когато отидех и виждах там някакви сбирки, като имаше такива, беше много странно. Що той се държеше на такова шефската и изведнъж някакво експлоатира някакви хора. Да, не, ма виж, на тебе ти изглежда така, защото вие сте на едно ниво, братле. Да. А как изглежда на младоците? За тях мога да е опит това. Питай ги. Е. Няма кажат хубаво нещо. Смяташ ли? Да. Те са го казвали. Какво станата вие с него така, пътищата са... В един момент... Точно различия. Да, аз извинявай, че казвал съм, че бяхме все едно нещо като вас. Не можехме мене да, лъчи? Да, можехме да станем такова нещо. А вие бяхте преди нас. Но вие бяхте дори номинирани за група, а не бяхте? Да. Вие бяхте преди нас, да. Бяхте като скъм. Можехме да станем нещо такова. Просто той, не знам, той до ден днешен си остана музикално в един коловоз там, неговия. И не се промени въобще на никъде. Аз това ма дразнише супер много. Отделно много натискаше всеки да прави неговото нещо, неговите идеи. Как ще направят неговите идеи? Примерно, при малко го казах, Боби Кинта. Той как ще направи негова идея? Той не може да направи. Смисъл, това е Боби Кинта. А пък Мишо е Мишо. А пък Фо е Фо. Това е красотата. Ще направим това инструментално, това ма кеф и мене, това е. Чувал съм за неща от сорта на това, че е имало песни, които са били с много хубави припеви, но те са взимани от Мишо, за да ги пее той. Да. От Тиле и от Дизаста. От Тиле и от Дизаста, да. Аз ги знам от Тиле и от Дизаста и неща, защото съм чувал в техни дема неща, които после чух в последствие, които бяха изпяти от Фо. Да. Това е много странна ситуация, брат, защото той беше и мога да кажа и все още е за някои хора Фо, а пък за нас беше Фо и Димчо беше, вратле, за хора като Скандал тогава. Това няма преборване. В смисъл, ти кажеш, можехте да сте като нас. Да. Аз мисля, че ние никога не можехме да направим това, което правихте вие. И бяхме такива, това на Скандал не може да се случи. Но сякаш... Не мога да кажа, че вие сте направили място, защото ние просто влезнахме в коловоз. Не, точно така стана. Смисъл, този коловоз
Можехме ни да го караме. Да. Но може би ти предлагал ли си му да направите неща, които звучат повече като нас, да кажем? Не знам. В друга посока. И той да каже, еш, какво, това не е нашата. Ами, да, доста. Доста пъти. Защото експеримента е изключен скандал. И тогава влияше трапа, аз като почнахме да правим трап. Точно така. Той още не го харесваше. Тия, какви се, Лил Узи, Лил Уейн. А пък ти, лейди, за стъкопане са... Натискай смело. Да. И вие също седнахте и ти му каза, братле, това няма стане. Не бе, то накрая стана много тегаво. Накрая стана, но аз съм ги разказвал тези неща, наистина не ми се... На мене не си ми ги разказвал. Така е. Аз не ги знам, брат. Аз наистина не знам, брат. В смисъл не се правя на ударен. Наистина не съм. Аз смятам, че само моят подкаст да, е важен. Да, може би. да, само това е хубаво. Аз при най-точно си го разказах при Илю. Респект, 50 стотинки и юмрук. Да, юмрук. Респект за Илю Копел. Но ще го разкажа на тези. Всичко за мен почна от един ден. Нали, както ти казах, аз движех програмата, на мене звъняха за участие. Така ли? И тогава? Да. Аз това не го знаех. Аз бях човека, нали? Да. Подреждах. Букинга? Букинга. Съобразявах се кой град, да не се повтори, да не сме много накратко, да не сме много... Всички тия неща. Всичко. Браво, това е бизнеса. Да, да не се изморяват публиката, да не изхабяваме града. Е, такива тия неща ги мислех още тогава. Браво. И веднъж просто... Нали, защото бяхме ходили в Стара Загора и с Били, и преди това, нали, башмайсторското турне, между другото на да, башмайсторското да. Турне. Ей, не го аз казах, тук има едно момче, Фо, той ще идва с мене. Тук казах на графа на, да. Там, на лейбъла. Да. Те казаха, добре. Монте? Добре, да, Монте. Добре, нека да идва, но това ти е хонорара. Аз казах, оправи се ти? Да. Добре, към аз ще си чупя хонорара и ще му давам на него половината. За един биг мич. Да излизам да изпеем. Той пък беше епичен. Да, наистина епичен трак. И правихме го това нещо. Той, с неговата кола, нали, пътувахме. Mm-hmm. Всичко точно. В един момент на мен ми звънаха там един път от Стара Загора и ми казаха ела, обаче ела сам. Заеди с колко пари, ела сам. След турнето? Вървят се участията, нали? Аха. Просто шефа казва, искам само ти да дойш. Да. Вече ние сме тръгнали, аз и той, турнето е минало, ние си правим с него въпрос. Участие, вече Big Mitch върви, правим да. С другите песни, но всичко върви. И сме в Хасково. А как пък го казах? Да. При малко на метъп. И сме в Хасково и говоря аз по телефона, всичко, аз съм с жена ми, тогава пак вече той си е там с неговата. Ей, ти Стара Загора и жена ти, Стара Загора и Хасково, Стара Загора и очилата, копа. Да, бах, да. Старата Загора. И викам му така и така, викат, ма иска сам да отида, отивам. Да. О, как ще ти сам, той нарочно го прави, иска да наразделят. Към, кой бе, чай, куп ли бе? Да. Към, не бе, към ако ма теб ти звъннат. Какво ще правиш? И ти ми кажеш, ще отида сам. Аз ще кажа, брат, ева, нека ги убиваме от всякъде двамата, да, ти, да. Аз, сам и двамата, точно. Нека. Да. Не, ти не можеш така, ходиш, ти ма предаваш, сега няма се качиш моята кола. А, вие сте с него аз такова? Нямам кола, нямам книжка, нямам тогава. В Хаско? Да, оставаш, тук е тръгна. Трябваше да ходим в Благоевград. Монстър имаше тогава. Да, монстърите, да. Светло. И почвам аз да търся как да стигна до Благоевград с автобус, с куфарите, с жена ми. Няма такъв автобус, брат, няма. Хасково, Благоевград. Кой? Трябва да направиш Хасково, Пловдив, София, Благоевград. Няма такова. И свикам, почва да ми знаят Светлю. Монти там май. Копъл, ти закъсняш. Коста, за мен. Нали, Коста, идвате ли как е? Викам, аз май няма дола, той ме остави на улицата. Ма как така е? Чакай как? А вие заедно ли отидете на Благоевград? Да, ние си движим навсякъде заедно. Искаш да ми кажа, че той от Хасково е тръгнал за Благоевград? Без мен. Ти не му ли звънна, бе? Окажи, изключи бе, с телефона. Светни, бе. В смисъл, светни, какво правим? Отиваме на лайв, който аз съм букнал. И после аз изключих телефона и отивахме на автогарата. С 300 зора намерихме автобус, който да назаведе до Варна. Извикаха го там някакво село, просто да заобиколи да мине през Хасково, да наземи, да. За да може да се приберем. И пътувайки в този автобус, премислих много нещата за напред. А ти тръгна на къде от този автобус? От Хасково, на къде тръгна? Варна. А Благоевград? Няма как. Нямаше такова. Добре, а вие там имате лайф? Да. Кой е направил лайфа? А кой отиде да пее там?
Той... Сирич, той има проблем, че ти отиваш да пееш сам, но той отива да пее сам. Въобще не съм го мислил той даже. Да, ето го. И така, оттам тръгна разпадането. А и при той, аре бе, закъсняваш, къде си тук? Аз бях като един пееш куфър. А аз бях човека, който го взима с мене. Аз бях човека. Няма да скрия, ако всички, понеже брат, извинявай, че говоря така, цено от трето лице е София и цено, че е имало разделение. Не е имало. Но ние наистина бяхме друг свят тук тогава. Е, сигурно? Няма да скрия, ако всички знаехме, че фого знаем заради Димчо. При нас, не знам, там в Бургас, Варна, се тая, ваш свят, нали, може да са знали, фо преди тебе се тая. Не, то си беше нормален, но за всички нас... знаят. То си беше нормален беше процес. Вау, това е много шантова история, Копле. Как ще си тръгна така? И тега остана от там нататък. Аз тогава вече почнах да давам пари на бизито от ATS, нали? Или на Крис, или взимах рента кара, или с тяхните коли. Плащах им смяна на масла, гуми, ако има бензина. Само и само да съм самостоятелен. Да не завися от него вече. И си ходихме на участие така отделно. Тоест, добре, да, вие като сте в такива отношения, как пеете? Една година продължи това и аз просто почвах да... Защото те вече бяха тръгнали участията много напреди. Да, вие не можете да върнете тия кинти. Аз почнах да чистя. Нали? Да, тук ама идвам сам. Да, тук... по същия начин, по който казвах, да, тук ама идвам се на момче. Да, по същия начин, да, ама идвам да, сам. Да, тук ама идвам сам. Топката е при тебе, да. И вече последния път, последното... един от последните пъти, които беше... Той ми беше забранил и да вземам жена ми с мене. И аз викам, а няма стане. Дай ми цигари, бе, Копале. Взимам я, няма стане, отиваме в Паша в Пловдив. Ето и аз имам искър. Уши, бе. Манка му. Манка му. Не знам. Къде е запалката? Те, тук е манка му. Как ти забра... Как от... Не, бе. И ста, там вече почна да налита на бой в Паша. Чакай, бе, вие пътуват... Вие пеете заедно, как ще налита на бой? Да, почна да агресира. И си викам, той е края. Отидах, разделих програмата на мои песни и негови песни. А, и си а ти излезна всичко, и си направи да, програмата даже? Една от следващите последни дати беше в Банско май. Той е такъв. Изкарваме го. И на другия ден вика на разговор. Защото аз тогава вече бях почнал да мисля в насока Димака се завръща сам. Песен с Криско и албуми. И Златните момчета беше готова. Велика песен. Да. Това е Батлита Шак. Кам ти. И такъв букната дата за клипа, всичко готово. Да. И той ме вика на разговор в Банско, в едно заведение. Кой той? Фо. И отиваме. И ти въпреки това отиваш? Отивам, да, аз отивам сам. Ти що не си кажа, Ортен, не ти дължа дори разговор. Не, правим си участието и на другия ден просто вместо да се тръгна, отивам да говорим. Извинявай, че те прекъсвам преди да говорите. Кажи ми, как протича участие, ако вие не си го... На сцената... Аз съм Копелен с случай 11 години. Честен кръс. Аз и той не сме се сърдили един на друг. Беше да се скараме, да се чувстваме... Никога Копелен. Никога. Знаеш, че това не мога да си го представя. Как чест? На сцената някак си... създобряхме. Докато пеем. И какво правите, бе, Копале? Вие правихте... Имаше си движенията, бам, гепта, мепта и такива. Още ги правихме. Машинално. Това е... Някак се... Да, той сбъркваше много. И вече, нали, отивам на другия ден, там беше някакви много бургаски всяки хора. Аз влявам сам. Той е такъв, взе един пепелник, отделихме се на една маса и имаш ли нещо да ми казваш? Тук... Защото чувам от други хора. И аз казвам, да, имам песен с Криско, да. Снимам и клипа, си направя фирма, ще си купя кола и си продължавам само. Уоу, хай чао, брат. Така е, стана. Стана ли? Стана. И това е. По естествен начин. После не сте ли се засичали? Да, имали сме някакви такива. След няколко години пак имаш. Имаш и още една дата, едно лято. Той вече идваш с охрани. Ми ако го натупаш, Копале. Аз ли бе? Не беше гумс. Не, абсурд. Аз не искам. Не абсурд. Скандал. Нямам нищо такова. Такива намерения или чувства. Нямам да, такива чувства към него. Аз ще гум просто. Той просто си е хубаво, защото той е турмоза от хората, това е ясно. Не, може би заради мен нещо беше. Имаш да, някакъв... бе! Да, мислиш, че ще го поръчвам. Да, знам, не знам. Не знам какъв му е бил филма, честно. Това е много шанта, върте, речиш, че ще поръчвам. Добре, бе, Том, в тази вечер пяха ли заедно?
Да. Бяхте ли пикмича? Да, да. Да, ако си правихте ли нещата? Не помня, наистина не помня, но той беше едно от последните май последните. Но не е ли странно, бе, Копра, да излезеш и спееш бикмича с него, знаеш ли? Той беше последната дата и аз направо се чувствах като прероден вече. Е хубаво, така докато седиш, Копра, и знаеш, че идва време за това. Не го ли мислиш през това? Копра, как ще го направим сега това? В смисъл? Не. Верно? Да. Аз бих се заровил в тия мисли. Знаеш, какво си мислех? Как ще свърши това нещо? И ще продължавам сам. Албума ми, всичко готино. Ще е супер яко. И така се и стана. И така се и стана. Да. Пак силата на мисълта, нали, насочих се всичко както трябва. И ще разкажа на всички хора. Отделно Диона и тя се включва и почва да ми казва той какви неща е говорил. А тя е била там, брат. Да. И едва ме слушала и после едва ме стояла до нас, като е знаела то с какви неща говори и направо е било кофти такова. Обаче а тя знае през цялото това? Тя е прецакала и него, и нея, да, той. Да, да. И тя вече, да, и тя се отпуска и почва и тя след клипчето, нали, след това казва така и така, той е направо не спираше, мен беше супер неудобно. И голям скандал. И викаме сега ще направи той клипче. Отделно УНГ, албума УНГ 2, тама да. Ще излиза. И по чиста случайност, няколко от песните имат да. Точни послания, се едно са за него. И за тая ситуация. Направо Иги Дис. Три песни, Иги Дис. Копале, как ти? Бум тази, бум да. Тази, бум тази. Албума гръмва до не знам си, като и клипче има 1060, да, 50, 100 хиляди да. Споделяния и всички хора и се включват и казват, ма ти не знаеш ли, той е такъв, собственици на клубове. Да, закам, що си мълчите, бе, хора? Да. За какво си мълчите? Кажете го, един да го каже. Какъв е тос? Oh, и всички си отвориха тогава устите и, нали, всички знаем какво стана, тогава той няма. Да. Няма. Това е шантално. Това е шантално. Ние някога бяхме при Румънца Янчев в една компания, се казваше Select Music Media. И там бяхме с него в... той беше в тази компания. Mm-hmm. Като лейбъл. Такова, но ние не се засичахме толкова. Но знаехме кой е, да. Не знам дали ни е правил партия. Това не имам такъв спомен, братле. Но тогава, аз пък... Аз по-скоро тогава разбрах за него. Че е постъпвал така. Нали с тебе, защото аз за другите не ги знах. Ние не бяхме толкова навътре тогава, брат. В смисъл, ние бяхме ни имани, мисъл, може би рапърите знаехте за нас, нали, но не и аудиторията толкова. По-скоро вие знаехте за нас, рападжиите копали. Ние сме имали участие заедно. Това е много странно. Ти спомниш ли ние как запознахме, брат? Много интересна история, защото е близка до Иги. В Враца ли там? Да. И кога после се видяхме, и кога после започнахме да имаме някакъв контакт с теб? Да, какво беше, дето не са получи партито и... Първо се запознахме в Враца, братле. На парти ви бях викнал, Фой Димчо. Да. Във Враца. Тогава обаче Копале се изля такъв дъжд. Да, аз бях болен, не исках да тръгвам. Да. И пак Фома накара, каза всичките чакат, тук ще е пълно. Да. И аз тръгвам от Варна, пътувам 7 часа, болен, отивам студ, наводненията тогава, опасно. Да. Да. BTV телевизиите бяха там, всичко да. Го таковаха, за наводнението го да. Излъчваха. А аз бях направо парти на Фой Димчо в Враца в Буркана. И аз очаквам, отивам, очаквам, че е много силно. А то беше града и нали си остана неплатено тогава. Не. Да, тогава не ми стигнаха пари да ви дам. Да. Мисля, че шестин кинт. Тук нещо такова беше. Не можах да ви допътя заради това, че нямаше хора на вход, братле. И си спомням, че ви дължа 6 лева, брат. Това си го спомням и ставаме вече и ние известни, и вие, и минат много години, брат. Аз вече това съвсем съм го забрал. Смисъл, изключил съм Копа, аз дължа на Димчо и на Фо, приемам 6 лева. Ние за какво се чухме? То беше точно след много тежък мой период. След обира, който направиха в нас. И за какво се чухме, не знам. Бях разбрал, че са те обрали, братле. Те? Да. И ти се обадих и викам, Димчо, а Копале, знаеш ли, че дължа е ни 6 лева? Да, бе, човек, верно, да. Да. И аз викам, о. Обаче не ти казвам, че знам за обира, брате. И си трябва. И викам, Дима, дължа ти тук ни 6 кинта. А, кай честно. Викам, да. Е, брат, знаеш каква работа ще ми свършиш, тук знаеш какво ми се случи, ми разкажеш история, която аз знам, братле. Но ти, си викам... Ти ми прати повече, много повече. За което много ти благодаря. Викам, брат, викам си, той викам, е окасял. Той викам, 100% не помни, че му дължа пари. Викам, аз съм забравял, аз трябваше да чуя за обира, за да се така Копале, тия са му взели парите и си казвате, той откъде ще изкара пари. Си викам, Копале, аз му дължа пари. Викам, да, аз ще му дам.
си му ги върна, те си негови. Викам, си му дам неговите пари. И тогава ти се обади, брате, да видя. Да видя как си. Нали, то това беше. Ние никога не сме имали никакви взаимоотношения с тебе, брате. Да, е. Здрасти, чао, нищо копале. Мога да видим на наградите. Здрасти, Димак, ти беше водещ даже. Да. Здрасти, Димак, здрасти, тото. До тук. Файда. И тогава се обадих, братле, за да видя дали ще ми кажеш за обира, но въпреки това да си ти изпрата парите, които си твои, братле. И помня, че тогава за това ти се обадих. Да, аз казах много точен момент, защото така и така. И нали споделих тогава за обира. Тогава наистина... Къщо обира, бе, мафак. На нова година вкъщи, явно от приятели, познати, които са знаели. Че имаш каше някакво? Примерно, да. Или знае ли са в каква ситуация съм, нали? Че имам събрание, чакам да. Дете. Ай, това не е гадното копеле. Много гадни гадове трябва да са тия. Копелета, разреши. Да, братле. Дай да му вземем парите за детето. Да, от кой крадат, бе, братле? От кой крадат, бе? Те не крадат от Димчове копеле. Те крадат от дете, бе, от живот на, на дете, да, бе, братле. Да. Дано да им тежи много. Ми... Макар че те едва ли им пука на такива хора. И са ги изхарчили сигурно още тогава. И аз са си купили кола. И я някой почивка. Тогава, братле. Не са много пари. Тогава. Казано ми е да не ти казвам. Ма ще ти кажа. Защото е добро дело. Тогава ми се обади Мария Бонева. И ми каза, братле, обрали са Димчо. Аз и ти никога не сме били близки. Никви, не сме си били никви. Освен колеги, конкуренти. Тя ми каза, Димчо са го обрали. Измисли нещо. И аз викам, а. И викам, какво да измисля? Викам, това е много тъпо. Викам, е, бах ти ужасната ситуация. Викам, Мария, чакай, аз му дължени пари. Поздрави за Мария Бонева. Да. Ти май на нея си бил казал. Или тя някак си е разбрала, брат. Да, аз, ние говорихме за нещо за, за на, май за тогавашните да, награди, ама те точно се съвпаднаха с раждането, да. Нали, с това. Та, та Мария Бонева тогава ни подсети, братле, и се чувствах много тъпо, брат, защото знам какво е да събираш пари от, от музика, бе, колко. Честен ти не ги труд, събираш от крадене, не спане, да, бе, не ги събираш пътувай, от... бъхтиш, гадно, човек, много да. Гадно, чисти пари, чисти пари, от точно банката изтеглени, да. С данъци платени. Да. Чисти пари. Стана ми много криво, брат. И точно тогава се ражда малката. Ние ги бяхме запазили да купим всичко за, майко, за нея. Майко, майко. Януари, намаленията, нали? И той викам, ай, хубаво ще ги направя. Аз 10 дена бях като... Не знам какво правя. Хубаво, че беше Евгений тогава се появи. Аха. Също един мой приятел, много ми вдъхна доверие, дори по телефона да е било. Да. Много ме надъха и от целия албум Унага Триса... песни, породени от разговорите с този човек. Браво, много голям човек. Браво. Наистина много голям човек. Отделно Евгений. Взимите 20 инструментала. Къде по-як? Да. Майя. Ти след това. Виж към майко, смятай, виж. Какво нещо. То се връща. Не, значи не е било справедливо наистина да, да ми... Защото аз в един момент се замислих, знаеш какви глупости е, пак добре. Какво си викаш, копали, заслужил да съм го. Да. Не, Димо. Ти е толкова лесни пари, хората са гладни, такова. Друго, знаеш какво почнах да си мисля? Какво? Абе, представяш ли си на този човек някой негов роднина да му е бил болен и той затова да го е направил? Ти си го уневинил, бе, брат. Да. Ти си го уневинил, бе, брат. Не, не, това говори много за тебе, да. Братле. Това говори много за тебе. Да си кажеш накрая чак такова нещо. Да, представяш. Този човек има повече нужда от мене. Защото аз имам една така теория, че не трябва да я подхранваш тая лошата мисъл. Защото да. Ти почваш да си мислиш за... Тия хора да им се случат много лоши неща. Почваш да търсиш начин да го направиш. Да. Мисля, аз пуснах хора да търсят кое. И в момента, в който се появи някой и каза, знаем кое е, дай 5 хеля. И си казах, аха, брат, влизаме така в един кръг. Ами, кой ще стане? Май хуй, ще ги дам, ще го намерят, ще влезат. Кой ще стане? Кво правим? Кво ще стане? После трябва да се пазя аз цял живот. От това? Примерно, вземи, удържи му пръста, счупим ръката. Кво става след той? Той ще иска да ми го направи на мене. Да. Край, изпей го, преживей го. Ох, много го кажеш, изпей го, копале. Това е. Изпей го. Изпей го, пренасочи тая енергия на някъде. И той направих. Унага 3, баси проекта, надъхай се,
отиди, ще се роди бебчето, всичко е точно, всичко е готово, отивам, ражда се първа дата в Габрово, ще ги убия, на тоя звъня, на оня, давайте момчета, търсете. Аз до тогава не се бях обръщал на, към букинг агент или към някой, имаше си 2-3 човека, където се работя, но тогава аз се развънях за първи път. Да, напълнете го. Да, викам, бай, момчета, предлагайте ма. Да. Бум, зимите с пандемия. Да. Стига, бе, що така е? Януари, февраля статва. Да. И март, земи. Малката са раждани, тя се е родила, ние сме в болницата още и ми звънят в Габрово ми е първото участие след раждането. Първа дата там, първи коронавирус случай в Габрово. Бум! Няма да имаш участие. Ама до кога? Кога ще го направим? Знаеш кога го направих? Година и половина след това. Сигурно тази година. Втори удар. Няма откъде ще варим пари, откъде тогава разбрах, че мога да оцелявам с... Е така, тогава разбрах, че те летят във въздуха. Дори и по време на пандемия, брат, парите са насякъде. Те толкова много са напечатали, да, че ако останеш беден в днешни дни, е по твой избор. В смисъл не беден, да. Просто на улицата или да нямаш, или да, това е по твой избор. Да. Да, има гладни хора, има хора, де ти ме трудно, но... И веднага всички идеи. Тогава пък аз го забавих доста. Цяло лято го бавих албума. Нарочно. Чаках да излезе тази игра, Cyberpunk. Да. За да го засека с нея. Да. И мислех, че лятото ще излезе. Обаче те забавиха играта. Копа, как ти върви? Пък то е готово всичко. И аз казвам, добре, ще забавя още албума. И го пуснахме, когато пуснаха играта. И си всичко гръмна много яко. Доволен си, нали? Много доволен. Идеята за обложката, за кутийката. Искам да е като игра. Той е от човека, да, от фабриката. Вика, ма как така? Blu-ray. Ми Blu-ray, бат. Ма това Blu-ray диск ли? Аз викам, не бе, вътрешен музикален диск. Искам като игра, разтегля на обложката. Искам да е като игра. Като Sony PlayStation. Кефът от Хироти? Да. А, не, много малко игра. Имам Sony 3 с GTA. Даже е. Аз игра GTA, ама нямам и Sony. Други игри нямам. Братленце, преди като напълхте, понеже да викаш ти V-бокса беше барометър. Това е от Пацо от Big Brother и Пеню, или как беше, като се караха? Да, Пацо и Пеню, да. Много погледан съм от тебе в V-бокса. Аз нали го слагах в една песен? Много погледан съм от тебе в V-бокса. Да. Кобре, като кажеш, имаш толкова много песни, откъде тази инспирация за теми, бе? Това също винаги съм оказвал, но яка фраза моя, такава писателско авторска. Wow. През втората надничам и създавам притча. Сиречи всичко, каквото виждаш, да, моя възник. Да, се обикалящото ми. Да, аз даже съм, сега си викам, брат, аз мога стана на 80 и ще спея за пенсията. Сижува пензиката ми 40. Да, хапчета, пензика, хапчета, не взимайте хапчета. Не взимайте, не се предавайте. Да, джипито ми е, ма прати. Да, ти винаги ще имаш по-копала инспирация. Аз не знам... Живота. В интрото казах 400 песни, ама верно ли? Да, 100% са вече толкова. Вау, мафак. Добре, колко в месец? Можеш. Не знам, колко сега, си правил? Сега, последните години съм по... Аз това се го изчислях от 2016-та, като почнахме от УНАГ 2. Mm-hmm. Значи 2016-та УНАГ 2. 2017-та ДИМ. Майко, 2018-та... Всъщност 2017-та пропускаме, 2018-та е ДИМ. Втори. 2019-та ключ на флашка. Той също беше, да, верно, голяма, верно, инвестиция. Китайци, схеми. И забравих слушалките, ти ми изпрати слушалки. А, да, и слушалки там също дупка. Както и не. Ключ 2020 УНАГ 3. Да. И сега и пускаме сега шахмат. Та, между другото, нашата песен ще влезе в него албум. Лаш бъв, да, албума на Димчо. Yes. 6 години, 5 албума. Стига, въртле. Тоест, почти по албум на година. Като Дим е с 18 песни. Това са два албума. Да. Ако питаш ме за два албума. Да. Така книга. Смяташ ли, братле, че има толкова... Наши, че ние сме писали текст. Ние имаме фьючеринг Димчо и Скандал. Знаеш тази работа? Не. Ето, не знаеш, братле. Как, ба? Ти имаш... Имаш една песен с Флекса. Да. Текста
Мисля, че му го написахме ние. А, да, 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 той беше казал, че сте му помогнали, да, бе. А какво сме му помогнали? Да, да, смисъл целият текст. Да. И Канто и всичко. Да. Май, да. И, да. И има, имаме фьючеринг Димчо и Скандал, ама да. Пее Флекс. Да. Да. И то беше такова, в смисъл, може да го направим много по-яко нещо, но той искаше това да е. Да. И бяхме такива. Много готино, че... Стара Загора. Ето пак тази Стара Загора. Поздрави, поздрави за Ангел, наистина много, да. Много як пич. И много симпатяга, такъв отношението му готино. Той има някаква скара отвори. Може би да. Да, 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 да. Не, но много як човек е, честно. Готин. Един от много яките хора, които са. Даже аз имам една песен, в която му пее припева и никъде не пише, че му пее аз припева. Да. Просто някой му пее припева. Флекса във Facing the Sun, имам фьючеринг с Флекса, но, да. Но не пише, че го пее аз. Първата му песен още, значи той при Милен Цветков я беше представил. Лека му помниш ли Копа, лека ходихме всички там? Аз не съм хорил. Верно, е, да. Теб ти е далече. Да. Но на мен тук. И Криско мисля, че аз от Криско го чух за него. За Флекс? Да, защото той първи май го беше approachнал. Нещо е такова. Защото първата му песен на Флекса е много, много тежка, много яка. Верно. Кускукъш, изчезни от тук. Ма така, много, много генгста, Стара Загора, такова рап, много, много яка. Център, бате. Да. Това не съм го слушал. Между другото, като казах, Криско, дай си поговорим за това. Аре, давай за Златните момчета. Той ли те покани, заедно ли го направихте концептуално? Приемам, че клипа е баша от до нула. Мале, аз ли, той ли не знам, човек. Какво честно стана с Златните момчета? Не помня дали аз му казах... Дай малко, да пинеме на нея. Наистина, не, топа спря. Ей, наистина не помня дали аз му казах или той ми каза да правим песен. Не така ли да беше? Не се сещам. Винаги, той трябва да каже, ако си спомня наистина, ама... Както и да е. Винаги е било някъде в... е скандален. Винаги е било някъде във въздуха песен между нас и Криско. Ай, това е епично. Златните момчета. Глеб, Анцузи бягат Мерцедес и това. Здраве, бе. Наташа е направо. Да ни ляга. Мръсен хитмейкър, човек. Той мога да кажа за него. В газа? Просто мръсен хитмейкър. Харесваш ли го са? Да. Не са, и по принцип ти да. Не с тебе сме окей. Okay, човек, да. Абсолютно заслужава място, на което е това е. Той е човека за мен. Ицо Хазард се изказа ласково. За него? Да, за работата, за работната етика, която абсолютно, е. Човек, абсолютно. Да. Много е силен. Вдъхновил го? Много е силен. Той го е вдъхновил, неговата етика, да направи траковете. Е вдъхновил Ицо да седне да си напише неправилен рап. Соло албума. Да, казал е, Копале, ще го направя като Криско. В смисъл, казвам, прави го и ще го направя. И ево, че, виж, ево, че го казва. Казва Ицо, братле, Ицо великан. Ицо кмет, Ицо президент. Да, той има, Ицо е... Ти какво слушаше преди? Слушал ли си Абсурд? Виж, исках да те питам за Криско да говори. Да, слушал съм много Абсурд. Слушал си Абсурд? Да. Какво ти харесваше в Абсурд, братле? Защото ти там си ванната, брат. Павкането. Павкането. И яките. Пак беше нещо по-различно с техния диалект. Както моят диалект е супер изострен да. И го харесват някои софиянци. Да, много. Така и на мен супер много ми харесва, че техния, защото е нещо различно и чувам някакви супер да, нови лавчета, много яки такива софийски да. От техните. И ги разбирам. Те така го правиха, че ги разбираш. Да, беше лесно за разбиране, братле. Много, много яки неща. С Дичо песента им. Секс, бело и трево. Чачи Родесет. Допинг тест. Сега ще. Много яка песен. Въобще, този албум, тя нали от албума 3 в 1? Не знам. Май, може да. И от сингалите да е. Не съм сигурен дали. Може, да. Не знам в 3 в 1. Но си имах си папка Абсурд. Доста се. Всички върпе. Всички сме имали папка Абсурд. И всичко на Изус. Не знам защо това някак си нещо много кечи имаше в цялата работа. Гиганти. Беше прекалено кечи. Мислиш, че някога някой ще стигне Абсурд? Все едно кажеш Beastie Boys да стигне някой. Или да ги повтори. Няма как. Друга бира викаш. Да, това е. Или Bontax. Или 36 Mafia. Да. Не знам, уникални по рода си. И това е. Да. Като чуеш, кажеш, това е Bontax. Като чуеш, кажеш, това е Абсурд. Да. На нас, на мен, някой път малко ми тежи това, братле. Не знам защо хората решават, че трябва да ни сравняват с Абсурд.
И от време на време чувам подхвърляне, аз към, да, е, да, ама не са абсурд. И аз съм такъв, защо трябва да сме абсурд? Да. Смисъл, защо имате очакването от нас, че ще бъдем абсурд? Между другото, той разказа тогава за теб, Ицо, за... Викай му Гагарин. О, да, човек. Аз съм Армстронг, него викай му Гагарин, или наобратно, извинявай. Тогава като чу, че тази фраза влиза в хип-хопа ми, сетна ли ти лампа? Как се почувства? Феновете ти се почувстваха по един начин, за... но ти как се почувства? Първия път мъжегна. И после, Варно ли? Да, и после първото слушане. Да. Толкова малко, за малко. Да. И после си викам, що бе, какво лошо има? Това е. Фо да. Са запали много. За фраза към тебе? Да. Само той му казва, ама как, няма ги оставим така, дисове, мисове, някакви такива. Към стига, брат. И точно след те няколко вечер сме заедно в Варна, в екстраваганца. Да. И просто имаш със Ицо, разминихме се супер нормално, две думи е да, така. Да. Супер пич. Да. Той видя, да. Че аз съм така. А Фо след това направи неговия ланшот, имитираше хип-хопа ми, под, в смисъл захап, да. Уж той да се възползва от тази ситуация. Аз въобще, защо ти бе, колкото имаш, как ти да. И няма, оттам нататък сме били доста пъти заедно участие и във Велинград, да. Там също... По-скоро с него, защото той беше водещ май тогава. Да, да. Там той ме поздрави за тогава бях направил просто тая песен. Аз му казах, че съм се вдъхновил от неговата... По принцип, ако му кажеш, Копале, направих просто вдъхнови се от тебе. Да, и той... Не, начина по който той казва нещата на хората тук да. В, нали, да. В една конкретна песен. И той казва, тя е малко по-различна твоята. Нали? Да. Да, но все пак. Ицо даже тогава тук каза, вика, Копале, вика нищо, вика към Димчо или към парчето, вика с Би. Не, вика, трябваше ми просто вика, минута, за да разбера, че не е така, да. Както казват хората. А той вика, аз просто бях чул фразата. Вика, нали, свалям се, дигам се и Русе довар на совалката палим. Вика, просто това бях чул. Вика, нищо към Димчо, после вика, запознахме страшен пич, каза да. Го и тук при мен. Той, неговата песен е типажа от студентски град, който говори така. Той... Да. Да, добре казано, добре оформено, точно така е. Той легендари. Бяхме на едно участие. Ялто. Димчо и Фо, скандал, подгряхме вас тогава. И сме на входа, братле. Аз... Мишо май беше влезнал. Аз, Лъчо и Димата. Парти на Насо. Помниш ли от Насио? От, не Насио, а на Насо. Насо, от да. Сексен да, Груф. Да. Да. И сме на едно парти, Копале, в Ялта. Дали беше частно, не помня. А не, имаше плакат. И заставаме аз, Димчо и Лъчето на входа да влизаме и ни спира охраната. Вие къде? Ни такива. Случито, как къде бе, братле? В смисъл имаме участие. Той къде, да. Всички имат участие днеска. И сутрани седи една леля с една е такова тефтерче, бате. И как се казвате? И ние казваме скандал, Димчо, какво е вътре? И тя отваря пунчи пръста. А то някакво тефтерче, Копале, с рецепти. Такова мусака, гръцка мусака. Еди, тя гледа Копале от тефтерчето, гледа как... Нема ли? Вход 10 леля. И ние такива седим и въртлени, не мога повърваме в ход 10 леля за нашото партия, разбираш? Димата бърка в джобик. Аре бе, не е за пръв път. Так, посна 10 лева и влезна. Димата 10, аз 10 и Лъчо 10, да влезнем на нашето участие да пеем. Това ни е първото ни, второто ни среща. Как съм се платил в хода, чак да бе. Аз ти и Лъчо си платихме в хода и влезнахме, копаме на нашето партия в Ялта. Както и да. Ялта беше на два етажа. Да. И вие пеете, въртле, след нас. Ние кекава работа, много слава. В смисъл, никой не ни реагира, те не ни знаят. Ма ние там подгряваме, нещо да се случи. Пеме, ние скачваме на втория етаж, ще гледаме отгоре Димчо и Фо, за да видим как реагират публиката, Копа. Баш майсторската и ти каза, свалям се, дигам се, правя го по цял ден и клекна, и стана, и тая дискотека избухна, Копа. Аз бях такъв, моля, за едно клякане. За едно клякане. И бях такъв,
бах ти перформанса. И бях много впечатлен, брат. Бях такъв. Той каза, клякам, свалям се, дигам се, клетна и се изправи, викам, вау, и цялата зала бях такива, вау! И избухна всичко копали. После Биг Мича и аз не бях виждал такова нещо. И си помня, че тогава си казах, ей, искам я си ден. Да мога направя парти, в което да пея песен, след песен, след песен, но те да са хит, след хит, да, след хит. За първ път го видях тогава, бяхте вие двамата копали. За първ път го видях и си помечтахме, аз си уча да бъдем Фой Димчо. Стана? Не искам това да кажа. Искам да кажа, че сте били инспирация, върте. Ти си бил инспирация за нас и Мишо и той. Бяхте си кучетата на нашата генерация. Да. Свършихте много мръсна работа, искам да знаеш. Много мръсна работа свършихте. Така си е, мамка му. Ей, не знам да си ги говори с другите неща. Ти неща, обаче аз ще си ти призная. Това беше мръсна работа тогава, по това време. Нямаше високи хонорари, имаше много участие, но нямаше високи хонорари. Да. Беше повече пътуването от парите. Да. И беше мръсна работа, братле. Буквално съм стоял и съм откачал и съм викал, не искам повече, искам почивка, не искам да имам толкова дати. Не искам, не искам. Мръсна работа, братле, която свършихте за всички нас. Стоиш на дивана, прямо в хотела, да. Плача, смея се. Плача, броя си парите, психолог. Смея се. Психоза, братле. Да. Да. И на Криско съм му признавал за това нещо, викам, братле. Това е страшен работохолик. Заради тебе, не. Не пропуска. Заради него яде огромна част от нас. В смисъл, особено тия, които само мога да се наречеме ние комерси, и които хората ни наричат, съмнявам се, някой ще се нарече сам комерс, но хората, които ни наричат комерси, по който мога да кажа, че силната офанзива на това нещо беше на Кристиан. Да. И Криско направи така, че ние да можем да ядеме. Отворени врати в клубове, които никога не сме си помислили, че мога да бъдем. Килата също. Да, Явор също, той да ни обърна внимание. Супер клубна култура. Знаеш колко е интересно? Криско показа, че можем да влезнем в клуба и да го напълним. И в телевизията. И в телевизията. А също време Килата показа, че хип-хопа може да прави парти. Само хип-хоп, да. Да, което е на нивото на чалгата и никой да не си тръгва до 5-6 сутринта. Точно така. А вие показахте, че може да има и нови такива, нали? И някакси тримата бяхте една много интересна сплав, вратле, която отвори много добри места за тия, които не можахме да се пребориме тогава. И били, нали, тогава с това парче. Просто направихте много за нас, братле. Аз мога да кажа, че ние сме една генерация, но въпреки това, вие сте една идея преди нас, така, да, през Копривата, разбираш? Защото ако някой, който и съм чувал, че се опитва да казва, че пътя сегашния нашия е оттъпкан от Ванко Едно, Спенс, Шамара, искам да знаят, че те много се лъжат. Това не е път, по който... Това не е, дори не е нещо, което те са правили. Това спря много. Това е съвсем друг. След тях спря. Това е съвсем друга посока. Тогава само Килата продължаваше. Точно така. Да, можем да кажем, че Килата е ровил в тази посока. Но да, пътя ни нашия, на тия сега, не е оттъпкан от Ванко Едно, Миш Шамара, Спенс. Би могло да е малко от абсурд, но не е то път, който всичките в момента работим. Това не е оттъпкано от уния. Знам, че искат респект и аз им го давам, чисто музикално. Да. Но тази пътека не е оттъпкана от тях. Мога да го кажа, че е оттъпкана от Криско, Килата. Вие двамата с Мишо тогава показвайки, че от нета ще стане. Да. Килата показваше, че от клубовете ще стане, Кристиан, че от медиите ще стане. Да. И някакси тия три звена беха така разпределени, въртле. За което съм ти благодарен. Дори че, знам, че не си го правил си тая идея, но така се получило, въртле. Така се получило. Получи много благо за мене. Получи много благо. Да. Да, като започнахме, ние вече имаше някакво. Видеше се клубове, които вие бяхте минавали и бяхте им показали, че всъщност могат да живеят чалга хип-хоп партията. Да. Не чалга партията, не се сме. Да, нещо по-различно от. Да, бяхте алтернативата. Да, и после минахме ние копале и завладяхме всичко на всякъде и показахме колко по-добри сме от всички вас. Така си е. Така си е, мамко. Не, така е, бе, човек. Димак, помня. Много фен базата ви е много така разнообразна. От всякакви типове хора. Може, да. Да, може. Така е, имаш право. Айскрим по едно време бяха захапали този тип хора. Да. Но... И когато те се разкараха, те останаха без... Тия хора... Останаха всичките прослойки, останаха без някой да ги обединява, да, братле. Да, да.
някак си се намъкнахме в тази дупка, без да сме го мислили. Спомням си, че един път говорихме с тебе за Арена Армеец, преди да я направим. Къде са цигарите, бе? А, не, пред, а, даже не след ти каза, всеки може, бе, човек, и ти можеш. Да, аз така мисля. Аз мисля, че всеки един може да направи Арена Армеец. От нас. От тези изпълнители, да. Да, мисля, че го могат, просто някак си не се навиват. И тогава ти казах, Дима, това са 16 000, ти имаш 300 000, аз са на новата песен, копа ли? Да, да, да. В смисъл, какъв процент е? Какъв процент е това, нали? Сещаш, че това се намира близо до младост, брат. В смисъл, те трети до 6% от хората в младост да издъкат. Кога не скъсал, ти имаш в арената? А, видим, да, разбираш ли? Да, да. Ти си го напълнил. Да, има някои, които се издъниха, но това е заради музиката им, предполагам. Но хора като теб, които копале в студентски град, аз съм бил, аз съм виждал как те носят на ръце, копале там. Ми студентски град е там, бе, върте, да, тя арената е, да, там. И мисля, че много от вас могат да го направят това нещо и... Айде! Да. Мислил ли си за по-голем концерт, соло? Някак си... Да, мислил съм го, но... Нали, със стария Димчо, с всичките тия глупости, но някак си, не знам, не ми достига нещо, не знам какво. Смелост или... Средства, не знам какво. Наистина не знам. Дали връзки, дали... А, връзки, защото връзки не ти трябва. Ние не сме го направили с връзки, въртле. Наистина не знам какво точно. Ние, даже аз не помня да имахме реклама. Ние, е, тук отзад има едно предаване. Не питай Google, питай скандал. Ние оттам си продавахме арената. Казахме, имаме концерт в Арена Армеец. Купете си билети. Нямаше билборди, нямаше телевизионна реклама, нямаше Kaufland Fantastico. Нищо копале. Просто казахме в влога ни, имаме билети за Арена Армеец, заповядайте. Мисля, че Мати, пътувахме, помниш ли, Мати? Да. Пътувахме за някъде на участие. Даже ние не знахме, че са излезнали билетите, те са продават. Отворихме Eventim, някой ни каза, вижте какво става в Eventim. И бяхме от София до някъде, в посока Варна, че беше от север. А колко да са? 3 часа бяхме продали 6000 билета. С един влог. И това ме кара да си мисля, братле, че... Ти вярваш ли, че има човек, който знае скандала, не знае Димчо? Ти вярваш ли от това? Аз не го вярвам. Така си, да. Да, да. Не, просто трябва да направя крачката. Иди, дека се ето, братца. Братца. Варна. Примерно, да. Да започна от местно. Ние имахме там много интересен случай във Варна. Аз бях на системи тогава. О, да. Тогава бях на системи. Бях много зле. Дойдех от Вива София, не знам дали си ходил в Ксиноград. Да. Оттам пеша до залата, защото бях много зле, исках въздух, ако преходих 6 км преди концерта. И имахме малко проблеми с сцената, защото предишния ден беше Горан Брегович. И трябваше да ги помолиме, Горан Брегович, цялата им организация, да се изнесат по-бързо, защото те имаха някаква сцена, ма ние имахме 3 тира сцена. Бяхме такива хора, моля ви, като свърши концерта, не отивайте в проте. Ами някой да си събира сцената, разбираш? Те го направиха за нас. Горан Брегович си събра сцената, за да мога влезнем ние въртле, да стигнем нашата. Беше много, много интересен момент. Моля те, Копле, прекрачи това. Добре. Айде, ти си оттъпкал за мене, не се знае. Може и да сме навили да ходят, може и да сме ги навили. Да. Да ходят на такива концерти. Не мога ти казвам. Аз виждам последната година, че това е бъдещето, между другото. Да. Така трябва да се случва. Абе, ти като ми каза преди малко, това ми е много интересно да знаеш. Като говорихме за силата, за мисленето, как си стигнал ти до там, бе? Силата на мисълта. Гледах криптото, NFT-тата. Как си? Гледах филма. Аз от много малък, не много малък, много обичам всякакви теории на конспирацията и всякакви такива дълбоки неща. Да, какво си гледал? Тайната? Да. Естествено, към е. Книга почел ли си на уледима? Да. Първо, това. Всички оттам почваме. После не пипай тази книга. Да. Мисли за Богатяе. Между другото, Веси, жена ми, тя ми я подари за някои от дружените ми. Не знаех за какво става просто. А прочел ли си другите на Хил? Не. Трябва да ги прочетеш. Мисли за Богатяе е... Мисля, че третата от
неговите. А, да, пак е точно това. Точно това. Тайната, нали, точно. The Secret, силата да. На мисълта, плюс историите на много яки хора, такива известните и успели хора. Нали, как са успели. Това го обожавам. Беше много яко. Наистина, на Спилбърг историята е... И те то затновяват автобиографични неща. Да, също. Също. Имам написана книга, между другото. Да, бе? Да. Кога? Не знам. Написана е просто на файлове. Седно си си писал. Да, точно в момента, в който спрях да пуша трева, за една седмица ми се отвори главата. Mm-hmm. И седнах и си написах целия живот. До тогава. После дописах след обира. Сега случката, да. И не знам кога ще... Даже съм забрал за нея, честно. Стои и събира прах в лаптопа. Нека. Имаш още да пишеш, брате, за това. Сигурно. Да. И ти какво? И оттам се разрови да видиш за силата на мисълта. За... Тук като прочетеш Копале, да, като... Хил и... Да, и от... Не само. Интересувам се на от тия неща. От всякакви. Стойчо Керев след това, много ма фана с това предаване. Беше тук на да, да, много, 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 много яко предаване. И всичките му гости, много. Всички теми, които е засягал, е скандал. Ние сме добри скандал. Приятели с него. Ние сме добри приятели с него, братле. И се чуваме от време на време. Да, е, то човек е богатство, братле. Mm. Ами за варненските знаеш? Знаеш, например, Елиазар Хараш. Не. Трябва да знаеш. Това дали ще остане в приятелне? Трябва да знаеш, братле. Мисъл, за него трябва да знаеш. Това са хора, от които Стойчо се учи. И са при тебе, братле. И са в квартала, като излизаш от Варна, посока София, в десно. Как блоковете. Каза? Елиазар Хараш. За първи път чувам се. Кази, бе. Да. Брат, много ще ти хареса. Това ще ти скефи много. Това е толкова... Какъв вдъхновител е този човек за мен, брат. Вкарвал съм се много дълбоко, особено след като почна пандемията и всичко това. Много време. Много, имаш много време. Много се вкарвах в заевата дупка, Twitter и всякакви много. Тръмп, Кю, то затова ми се казва албума Кю. Кю, заради Кюто на Тръмп. Да. Движението цялото и въобще е световна, много световна конспирация. Много съм се вкарвал. Знам, да. Че сигурно участие е повече конспирация, отколкото истина. Може би, да. Защото са много груби неща, много груби. Но пък и там и Холивуд се намесва и въобще не се и съмнявам за някои работи, че са истина. Това означава, че в момента си много за короната вътре. Да. Нали? В смисъл за... За коронавирус. Но... За щамовете. Да, за всичките ти да, неща. Да. Не искам да го казвам. Нали? Лети около те. Mm-hmm. Да, върте. Гледам да не го мисля даже. Да, и няма, и не бе, и най-добре. И аз няма го говоря, да не береме ягоди после. О, да. Дима, кай за нашата песен са. Смисъл, по-скоро ми разкажи на мене за нашата песен. Много яка песен. Разкажи ми какво е, втората песен от, нали, трансформацията ми. С Аутотюн. Първата... Да, бе, защото ми натикам Аутотюн? Първата беше тази, която пуснах сега, помня. Да. Аутотюна много отдавна исках да го направя. Mm-hmm. Като се чувахме с тебе, почнахме да се чуваме, няколко пъти се чухме след това. Da. Да те питам някакви неща, da. Някакви за съвети, нали? Нема е срам. Ама що това срам? Абсолютно. И ти ми каза тогава, стана 2000 долара, стана da. 3000 долара, стана da. 5000 долара. Колко долара е Етериум, мати? 8000 лева беше. Не! В момента е много долу. Не! И е, в момента е 4000 долара. 3800 беше, това е много долу. Виж колко беше, брат. 8000 беше при него. Да, аз нали на долари го гледам. В лева, да. И в лева е. В момента е 7200 лева. Да, много падна. В момента е много. Той има предвид, че долара е 1,73. Както е паднал след... Пичове, темата на ни е Етериума. Спрете малко. Направо харакири исках да си направя. И, нали... Видях, че мога оцеля. Да, взех си микрофона, взех всичкото и тръгна си да си правя. Направих няколко песни. От УНГ имаше една песен с Аутотюн, но така. Мислех, че ще е много голям хит. Но не стана нищо от нея. Е, тази е следващата, ред много се разпях и то като чух, той е гаши, нали? И викам, аз ще го направя също. Да. И вече нашата е, не съм го видял, чул или насилил
тоя флоу от никъде и това пеене. Този текст беше за рапиране. Да. И просто по хармонията, да, по хармонията тръг си го изпях с лайф аутитюн такова, да, да, на момента. Да, да. И го пратих на Евгений. Той вика, о, какво направи, човек? Аз не съм там да ти го наместя. В смисъл, да, ти си го направя. Ти, да, сам го усети по нота, по такова. Аз не знам нотите. Ясно. Не е нужно. Да, по ноу-хо. И стана много яка. Нашата песен е бахти яката, честно. Аре, стига. Значи, хапнеш твърде много, братле. И си викам, ай, на кой да я предложа тази песен? На кой е... Екичайна откривател на аутотюн. Да, да, българският ти пейн. Стига, не съм пейн, бра. Стига. Шегувам се. Оле, човек пее, той мога да пее. Да. Между другото и той спечели маскирния певец, аз не го спечелих копа. Така ли? Той спечели първи маскирния певец. Не, между другото, аутотюна, да, помага на хората, дето не могат да пеят, обаче то се вижда, че ти можеш да пееш, човек. И аз